стаж в фитнес залата, която е затворена 2 месеца вече и се надявам от първи да отворим от 1 февруари. Дай Боже, на сега температурата е 12 градуса, да обещавам да я направим на 19 поне. Вентилация има ли? Има вентилация, смукателна, нагнетателна, има естествено отваряемо прозорци, векторно отопление, вързане с менатец. Тоест, от към безопасност, в общи линии имаме всички предпоставки наистина да не създаваме възможност за създаване така наречен вирусен фар от спортуващи. Всички уреди са на минимално отстояние от 1,50 м. Това е изискване още от миналата година. Кардиоуредите дори са неразделчени на 2 метра. Дезинфектанти? Дезинфектанти има навсякъде. Както за уреди, така и за ръце. Има разположени такива хартияни рула. Там в самото начало на входа има също, има калцуни. В общи линии готови сме да изпълняваме всичко, което в крайна сметка Рези изиска от нас. Малко тъжно изглежда тази зала, а? Ами тъжно е, да. Аз даже така се депресирам, като идвам през ден, през два да я поглеждам, но това е положението. Надявам се нещата да станат по-добре и да ни затварят повече. Дай Боже.